Кой направи патриотите трета сила и кой ги срина на дъното? Хронология на най-голямата разправа в ново време с патриотичната идеология и личността, която я направи политическа реалност. 2005 година. Учредяване на партия Атака и неочакван пробив в парламента с 21 депутати. Без медийно огласяване, без никаква реклама. Първата политическа сила след 1989 година. С ясно очертана идеология на суверенитет, запазване на икономическа мощ, независимост от военни блокове. Ревизия на приватизацията и санкции за грабителите. Това беше накратко смисълът на логото на Атака да си върнем България. С тези идеи Атака привлече вниманието на стотици хиляди българи и предизвика огромен смут у колонизаторите. Това не можеше да се допусне. От западните посолства, начало с американското, започна разработка на стратегия за ликвидацията на Атака и идеите, с които Сидеров я създаде. От много време насам мозъчните центрове на претендиращите за господари на света са измислили инструментите за разправа с хора и идеи, които им пречат. Това са дискредитиране на лидера, превръщането му в плашило, карикатура, нещо застрашаващо спокойствието и комфорта на хората, приписване на отрицателни морални черти. Тази стратегия заработва спрямо Волен Сидеров и той става основна мишена, тъй като е не само създател на политическата форма, наречена Атака, но и на идеология, която я изпълзва със съдържание. Още в първата изборна нощ през 2005 година лидерът на взелата най-много гласове БСП Сергей Станишев заклеймява без да е предизвикан от нищо Атака като ксенофобска и фашизоидна. 2006 година. Кулминацията на Атака. През март социологията измерва, че партията на Волен изпреварва БСП и при едни предсрочни парламентарни избори би станала първа политическа сила. Какво трябва да се направи, за да се спре опасната Атака, която бърка плановете на претендиращите за господари на света? Какъв е този Волен, каква е тази Атака, питат от управляващото посолство. Толкова ли не можете да се справите с него? Нали искате да ви забелязваме и да си правите снимки с нашите държавници? Е, действайте тогава. По време на протестите на Атака срещу отдаването на 4 военни бази безплатно на американските военни сили, срещу лидерът на Атака е организирано покушение. То трябва да прилича на пътен инцидент и за реализацията му на магистрала Тракия са изпратени подготвени хора, бивши полицаи, близки на тогавашния вътрешен министър. Покушението е неуспешно, но очернянето на Сидеров в основните медии – да. Въпреки негативната пропаганда и лъжите по негов адрес, водачът на Атака отива на балотаж на президентските избори през 2006 година срещу президента на управляващата партия БСП Георги Първанов. Тогава става нещо невиждано. Лидерката на дясното, СДС, призовава избирателите си да гласуват за опонента им, левият Първанов, но не и за неправилният Сидеров. Трябва да се измисли нещо ново. И го измислят. В управляващото посолство, разбира се. Атака има харизматичен лидер. Ще създадем нов. Ще копираме идеите, но ще ги представим като по-приемливи, умерени, всъщност ще ги лишим от съдържание и ще излъжем публиката, че получава един по-добър Волен. В края на 2006-та се появява гражданското сдружение Граждани за европейско развитие на България, съкратено ГЕРБ. Измамата, че няма да е като другите, е кратка. След 2-3 месеца ГЕРБ вече е партия. Следващите парламентарни избори са през 2009 година. До тогава ГЕРБ няма да има нито една публична проява, многохиляден митинг като тези на Атака, зали с хора, статии, брошури с програмни текстове, вестник, телевизионно предаване или каквато и да е друга форма на масова пропаганда. До този момент Сидеров е говорил пред няколко хиляди българи в десетки градове и села наживо, без написан текст, понякога по един час без прекъсване. Логиката сочи, че една новосъздадена партия, като ГЕРБ, без никаква идеология, без два реда написани от лидера и който не може да каже две думи на кръст, не би трябвало да има електорален успех повече от една идейно ясна, открояваща се от другите формации, като Атака. Но, противно на логиката, на изборите за Европейски парламент през 2007 година Атака има трима евродепутати, докато ГЕРБ цели петима. А след още две години на парламентарните избори през 2009, неясният обект на желанието, наречен ГЕРБ без нито една реч, текст, митинг и идейно послание, става първа парламентарна сила. Атака, с огромната енергия и идеи вложени в нея, взима 21 депутати. Стратегията е проработила, Атака е изместена от нов субект и е получила трайни електорални щети от него. Остава да се забие клин в самата Атака. Да се всее разкол между телевизията, по която Сидеров е направил най-рейтинговото в целия ефир за началото на 2005 година предаване Атака и ръководното тяло на партията. В средата на 2009 това става факт. Валери Симеонов, собственик на телевизия СКАТ, започва без причина и без никакво предизвикване негативна кампания по телевизията си срещу Волен Сидеров. Въпреки всичко това, Атака вкара 23-ма народни представители през 2013 година, но нападките не спират. Това продължава 7 години, до 2016. Резултатът е отцепване на избиратели на Атака, които Симеонов привлича за своята новосъздадена партия НФСБ. Въпреки това отцепване, той не може да влезе самостоятелно в парламента, докато не се съюзява с ВМРО. Така ГЕРБ получава след изборите през 2014 година парламентарна патерица, наречена Патриотичен фронт.
Атака е вече с само 11 депутати след тези удари, но продължава да съществува, въпреки стратегията на управляващото посолство. За да обобщим, видяхте честа, обхващаща периода от създаването на партия Атака до изборите 2009 и влизането на Борисов на власт. От тук насетне с господин Сидеров говорим за това какво се случи с партията от 2009 насам, как се сформира част от управляващата коалиция сега, а именно патриотичната организация Обединени патриоти и какво доведе до нейния разпад, господин Сидеров? Аз първо чакам, все още чакам някой политолог, всичколог в България, от тези, които не слизат от телевизионните студия, особено когато има избори, те се сядат и срещу добър хонорар обясняват всичко, каквото искате. Чакам от тях обяснение на този парадокс, на това чудо на чудесата, политическо чудо на чудесата. Партия, създадена през 2006-2007, началото на 2007, която до 2009-та, две години, няма нито една публична проява, нито една среща на своя лидер с хората, така както ние показахме тук, една малка част от моите срещи с хората, няма написани текстове, няма пропагандни идеи и публично присъствие, да вземе 117 депутата от първи път, а партия, която е не само за има такава идеология, ами я е защитавала с цената на невероятни удари по себе си, най-вече по мен, като лидер, да вземе 21 депутат. Как става този парадокс? Сега някои ще кажат, ма Борисов с неговата харизма, да, добре, ама все пак, какво означава харизма? Тогава трябва да дефинираме. Значи харизмата се проявява през срещите с хората. Харизмата означава някакво влияние, някаква буквално чар, нали, влияние, симпатия. Как получаваш тази симпатия на хората? Защото аз изпомням хилядите срещи, в които стотици хиляди хора от България, бедни, отрудени хора, истинския български народ, искаха да се докоснат. Прегръщаха ме. Целуваха ми ръка, прегръщаха, искаха да се докоснат. Аз това не мога да го забравя, защото това е абсолютно незабравим епизод от живота ми, каквото е случило нататък. Това нещо не се е случило с лидера на ГЕРБ. Да, сега си правят снимки с него, ама след 10 години, след като е премиер. За 2009-та, загадката на загадките, очаквам нейното обяснение от политолозите. А какво се случи, то е в историята, то е в архивите, само че нашите днешни журналисти, които не са вече журналисти, те са държачи на микрофони и други израстъци, те не си правят дори труда да направят съпоставка кой какво е правил, кой какво е говорил, как се е държал и за какво е се е борил. Те живеят ден за ден. Това са еднодневки, тези нощни пеперуди, еднодневки. Кръжат около светлината на лампата и не знаят, че всъщност колкото повече приближава до нея, толкова по-голям риск да изгорят, защото накрая се опарват от лампата, изгарят и падат в абажура. А такива срещи нужни ли са, господин Сидеров, когато ти имаш срещи когато ти си на телевизионния екран всяка вечер, когато акции, включително на Министерството на вътрешните работи, не започват преди ти да се появиш на место престъплението? Този гръб. Така, ти говориш за силното въздействие на медиите, съгласен съм, добре. Но говориш за периода, когато Борисов беше главен секретар на МВР. Това е периода 2001-2005. Да. 2005-та той става кмет на София. Да. В периода 2005-2009, когато Атака е в парламента, между другото без лев субсидия тогава, защото ни откраднаха субсидията, той беше кмет на София. Като кмет на София не е бил всяка вечер на екрана, нито пък залавяше вече престъпници, които други да ги пускат. Нямаше такова нещо. Искаш да кажеш, че толкова е силно въздействието на периода 2001-2005, хората така са запомнили този образ, че аз не знам, бих спорил.
обикновено кметския стол на столицата, на която и да е държава, е много удобен батут към позицията вице-премьер. Такива примери може да видим и из Европа. Веднага се сещам за Ердоган, Но защо, например, Софиянски не стана министър-председател? А той стана. Той беше... той стана, господин Сидеров. Служебен. Служебен назначен от премиера. Да. Не. Говорим за, да, такъв, за истински, който да влезе. Да. Да, опита се. 2005-та всъщност Софиянски влезе с едно фамозно образование, наречено БНС, където беше в комбинация с Мозър и с Каракачанов. Каракачанов. И влязоха 12 души, мисля, че имаха депутати. 12. А 117 е сравнимо с това, което беше при Симеон Сакскобургготски. 2001 година. Почти същата бройка депутати, но там имахме друго. Там имахме царя. Там имаше легендата, красивата легенда за царя, който се връща. Тук нямаме цар. Тук имаме, да, главен секретар, да, черния шлифер, да, пиар, много добър и непрекъснат от BTV, главно от BTV, на които той сега им се сърди, но би трябвало да им носи цветя, защото те го направиха герой. Но дали това е достатъчно? Това ли е достатъчно? Ако е така, да съберем пари да си платя в BTV, да ме показват през вечер и да стана утре премиер, да вкарам 117 депутати в... Тоест, вие индиректно казвате, защото, че... Защото това са комерциални телевизии. Не? Там, който си плати реклама, това е основното. Тоест, вие казвате, че без кимването на едно определено посолство, цялата тази магия, изненадващо появяваща се под формата на народна любов, не е възможно. Ами, нека да направим логическата връзка. Хората сигурно ще сега си я направили, много от тях. Ти казваш, да, великото, много мощно въздействие на медиите, на BTV, ама чия беше BTV през тези години, за които говорим? Ами, тя беше продадена от Иван Костов в 2000-та година за жълти стотинки тогава и както и Нова телевизия. Това бяха двете честоти на БТ на времето на Българска телевизия, които Костов ги продаде на чужди компании. Да. И двете на чужди компании. Но BTV винаги е била в ръцете. Тя е основната телевизия, която и до ден днешен е монополист в въздействието върху хората. Тя беше дадена в ръце на чужда компания, която работеше всъщност за интересите на управляващото посолство. Вече посочихме кое е то. Така че връзката е очевидна. BTV правеше това, което трябва, за да се наложи и да се отстрани Атака. Защо? Защото Атака посочваше нов, различен път за развитие на България. Не колониален и не най-важното и сега актуалното с днешния момент. България, която да не става фронт, военен фронт, част от една постоянна стационирана военна база срещу Русия, защото ние вече сме такава. Сега с поредното събитие на деня, великото, нали, събитие на деня, срещата на българския премиер, американския президент, резултатът е, че вече получаваме, освен четирите бази, които има и те се ползват абсолютно безконтролно от САЩ, от военната машина на САЩ, получава, Съединените щати получават база, щатите, не НАТО, във Варна. Тоест, Варна става един център. Мозъчен център, да го нарежа. Мозъчен, значи думите... Как мога да си играм с тях, за да ги представя? Да, Конфуций е казал, ако на отговора учителя, ако имаш пълната власт, какво ще направиш, казал, ще върна смисъл на думите. Да, в днешно време всеки си играе с думите и играта с думите е основният начин да замъглят погледа на хората. Това ще бъде база. Американска военна база, която прави вече България част от фронт срещу Русия. Разбира се, Русия това го отчита и казва и много срещу страната освободителка на България от турско иго. Защото не ни е освободила САЩ от турско иго, нали?
Нашите големи уважения към Дженерес Магахан. Аз даже предлагам и съм предлагал да му се направи бюст. Има паметник в София. Той е американски журналист, който описва зверствата, кланетата в Батак. Поклон до ден днешен. Но държавата, която взе държавническото решение да обяви война на Турция, на Османската империя тогава, и да освободи България, се казва Русия. Не е Германия, не е Франция, не е Финландия, Холандия, Нидерландия, Белгия, която тогава, не знам... Имало ли, нямало ли... Вече съществува, да, откъсната от Франция. И, или пък САЩ. Ето пък Великобритания. Напротив, Великобритания, която е основна сила тогава, защитава по всякакъв начин Османската империя. И както вече всички знаем от историята, който е забрал да му припомня, са казали ултимативно на руския император, ако влезете в Цариград, вече се сблъскате с нашите военноморски сили. Тоест, те бранят поробителя на християнските народи, не само България. Тук всички народи на Балканите са смазани от Османската империя и са потурчвани, асимилирани и така нататък. Така че сега България я принуждават да стане фронт срещу своята освободителка. Разбира се, българите като народ, като общество са против това. Те не го искат. Само че какво да направят? Това го решават елитите. Държавният елит отива, кара Качанов под дънки, с дисаги, без дисаги, слиза, избелва си вече. Той е избелен, той е от доносник на държава, на политическата полиция, на комунистическата политическа полиция. Да. От човек с забрана да влиза в Съединените щати, господин Сидоров, имаше такава забрана. Може да има забрана. Изведнъж? Да, ВМРО, която се водеше, се е водила доскоро в списъка на терористичните организации на Балканите, която е правила отвличания, бомбени атентати и прочее. Още британските служби се води като терористична. Всичко това сега се избелва. А като добавим и 2 милиарда платени на САЩ в аванс, пълно, в пълния размер, срещу нещо, което не е ясно дали ще го получим, ние ставаме на всичкото това отгоре, значи срещу това нещо, ръководството на държавата е потупано по рамото от големия брат. Обаче населението, България като държава, е сложена под риск. Ние ставаме рискова държава, която това е новия момент и понеже говорим за пътя на атака, на пътя на атака сочи на къде България сочеше и сочи къде България да върви, за да не става не само колония, да не става играчка в ръцете на тези, които ни подмятаха и през десетилетията. Бяхме съдружник на Третия Райх, сега сме съдружник на Америка, отново срещу Русия. Пак ще загубим. Тук мога да направя една прогноза, пак ще загубим, но този път може да е фатално. Понеже последния път при загубата не друг, другара Сталин и неговия външен министър Молотов се застъпиха България да не бъде отрязана до да кажем до Дупница от гърците и до Кюстендил и до Радомир от сърбите, което са го искали и са казали не, няма да я режете, това ще остане както е така. Сега това не може да се гарантира вече. Този път няма кой да защити България, защото ние достатъчно дълго време, последователно и злобничко и с така, напоследък и с чувство вече, плюем в лицето на единствения фактор в света, който може да ни защити от затриване. И това е държавата, наречена днес Руска федерация. Понеже споменахте Каракачанов, а пък темата е своего рода и обзор, и анализ, и едно така умишлено връщане в историята през годините на атака. А тези неща, които сега Каракачанов прави под формата на почти дарение към американската страна, той споменавал ли ги е? Той не ги прави сам. Значи той ги прави с одобрението на премиера на цялото правителство. Това е ясно. То е ясно, но ако про натовската... Ние говорим за него като за
коалиционен партньор, с който сме сключвали споразумение, но там нямаше предвидено да дадем 2 милиарда за... Е, това, е точно това ще... За някакви самолети. 2016 година, края, даже, края на 2015 година, аз изпомням този момент, вие отивате, почуквате на вратата на тогава съществуващата коалиция, наречена Патриотичен фронт. Оттам ви отварят и вие внасяте покана за общи действия. Писменна, да, ако се разровим из архивите, ще я намерим. Поканата бива приета, сядате тримата лидери на една маса и на тази маса се оговаря създаването на Обединени патриоти, като първи неин акт, издигането на Каракачанов за президент 2016 година. По това време, темата НАТО, темата Америка, темата позиция на Каракачанов по тези въпроси, за тях може да съдим от публичните изяви на същия, който нарича американските бази бази и който настоява срещу тях да получаваме безплатни F-16 или безплатна друг тип военна техника. Той тогава говореше както сега аз говоря, резултатът, сега вече има... Друга... Резултатът от тази папчица, господин Сидеров, която вие внесохте като гост в стаята на Патриотичния фронт. Дайте видео избори Каракачанов. За да видим само в касичката на Каракачанов, хайде така да я наречем, колко гласа има преди и след подкрепата на господин Сидеров, а именно едно сравнение съм приготвил за вас. За относно резултатите на Каракачанов 2011 спрямо 2016 година, респективно разлика, господин Сидеров, 17 пъти и половина, след като вие създавате, и това е признато, сега ще пуснем и господин Симеонов, който признава вашето инициране на Обединени патриоти. Той беше против кандидатурата на Каракачанов за президент. Да скочиш от 33 хиляди гласа. Категорично беше против. На 570 и отгоре. 17 пъти и половина разлика за 5 години. Той и до ден днешен не може да повярва на това Каракачанов, защото нямаше как да му се случи, ако наистина не бях организирал това обединение. Няма да обсъждаме сега, грешно ли е било, не е било грешно. Така е било, случило се и тук темата, въпросът, който ти задаваше, дали тогава той е говорил за бази, за 2 милиарда за самолети? Не. Не е говорил. На митингите, които ходихме по страната, на които аз присъствах и ги отразявахме по Алфа безплатно, за разлика от СКАТ, които му искаха пари. Освен това, Валери Симеонов на едно от две места да е дошъл най-много. Аз ходих на всички митинги, държах речи и защитавах неговата кандидатура. Те бяха двойка с Нотев, разбира се. Президент, вице-президент. Нищо такова не е говорил Каракачанов. Там той говореше за освобождаване на България. Забежи. Значи говореше за неща, които трябва да се променят. За повдигане на доходите. Да. За минималните пенсии, с които ни запомниха хората, които трябва да станат поне 300. Те вече трябва да станат 360. Сега обаче, какво се случи преди няколко дни, в четвъртък, на комисия по бюджет и финанси, Менда Стоянова, известна фигура на ГЕРБ, сега в момента водеща фигура в парламентарната група след Цветанов на ГЕРБ, която много близка с Валери Симеонов, двамата измислиха няколко антинародни предложения, да се всеки, който да стае под найем, да се лицензира и такива глупости, болничния лист да не се плаща болничните... Първия ден. И прочие неща, които накараха хората да настръхнат. Тя същата направи законно нарушение, бидейки председател на комисия. Това е скандален случай. Така наречените медии монополни, разбира се, покриха, не казаха нито дума, освен Алфа. Тя не пребори гласовете на Николай Александров и Маргарита Николова, това са депутати от Атака, които гласуваха за предложението 300 лева минимална пенсия. И с техните два гласа щяха да мине и предложението да влезе в зала. Тъй като тя истерично не иска това нещо да влиза в зала, не е ясен резултата, тя се направи, че не вижда техните гласове. Това се случва за първи път. Фрапиращо, ние го дадохме в нашите репортажи. Просто е разтърсващо. И е ме казала след това, вие кой искате сега повече да не сте в тази комисия ли?
Менда Стоянова. Разбира се, ние искаме оставката и това ще бъде внесено официално, защото такъв човек не може да управлява тази важна комисия. Тя е определяща, тя е водеща комисия. Но това говори за методите, в които вече самозабравили се хора от властта, как се преживяват. Ти сега какво искаш, бе? Ти защо дигаш шум? Искаш да не си вече в тая комисия. Тя вкарва, изкарва от комисия. Разбирате ли? Това е нещо ужасяващо. Ма не е прецедент. С вас какво се случи, господин Сидеров? Не се ли случи същото? Даже случи в по-голям мащаб? Да, случи се същото. Да, на практика се случи същото. Тоест, но не с закана, а с изпълнение. Ръководството на ГЕРБ просто си затвори очите пред безчинствата на Валери Симеонов и Каракачанов, които нарушиха споразумение между нас. Най-важното е, че коалиционен съвет между трите партии от ОП и ГЕРБ би трябвало да се свика при всяка смяна на постове. Тоест, министри, само че министри, вице-премиери. Когато станаха вице-премиери Симеонов и Каракачанов, аз останах председател на парламентарната група. И това беше безспорно. Когато те решиха да гласуват с техните гласове на ВМРО и ФСБ в групата да не съм председател, трябваше да се свика коалиционен съвет. Нямаше естествено такъв. И те го направиха в нарушение на нормативи, на вътрешни споразумения, външни и така нататък. Най-важното е, че ГЕРБ тогава не каза нито дума. Което означава, че ГЕРБ са били за моя милост, вече да не съм. Т.е. аз да бъда изтласкан от изобщо от политиката. А това обяснение не ни е работа да се бъркаме в чужди дела. Не, това е лицемерно и некоректно обяснение, защото това не са вътрешни дела. Тук става дума за позиции. Това означава, когато се, как ето сега Симеонов иска за оставката на Бисер Петров да се свика коалиционен съвет. За оставка на министри да се свика. Значи за едното може, за другото. А председател на парламентарна група е също важна позиция, която е част от баланса. Не за друго. Тя е част от баланса. Балансът беше разпределен така. Те двамата вице-премиери, аз председател на парламентарната група. Когато този баланс се наруши, аз го казах много ясно. Тук не става дума за моя претенция, аз да съм някакъв пост. Тук става дума за баланс. Казах го и на Борисов. Той обаче си замълча и не каза дума. А можеше да каже на Каракачанов. Симеонов вече не беше вице-премиер. Каракачанов всяка сряда сяда до него и да му каже: Каракачанов, нарушаваш баланс. Не ви се меся вътрешно, но баланса предполага тези позиции да се поддържат така. Иначе той се нарушава. Защото когато е ставало дума за оставка на Валери Симеонов, същия този Борисов тогава е казвал, чувал съм го лично, как щяло се наруши баланса и конструкцията да се разчупи. Да. Ако бъде оттеглен Симеонов. Той беше оттеглен, не се разчупи, но той държеше на това. При моя случай нямаше такова опасение. Което означава, че към мен погледът е бил друг. Двоен стандарт. Значи, Волен може да... те може да се нещо и с него да направят. Няма да се обаждам, защото... защото, може би, така искат от управляващото посолство. Хем ще им се сложим на тях, хем ще им кажем, виж сега така, ем така, ем онака. Само, че това ем така, ем онака... изглежда хитро, като така, по-нашенски хитро, само че това не може да бъде баланс. Мен ме е яд за коалицията. Балансът вече е нарушен. Коалицията заслужаваше, според мен заслужаваше да живее и трябваше да живее още. Сега какво ще пусна? Ще пусна два материала, в които става ясно може кой да създава коалицията и кой не я разрушава всъщност. Кой е човекът, който до последно се опитва да задържи целостта на коалицията. Айде не да го казваме ние, не да се хвалим, не ние да го определяме, да го каже господин Симеонов. Как господин Симеонов реагира на въпроса, кой създава коалицията Обединени патриоти в неговата собствена телевизия, телевизия СКАТ. Видео Симеонов Сидеров.
винаги съм заявявал, че за мен господин Сидеров е най-добрият политик на нашето съвремие. И винаги една консултация с неговия опит е полезна и необходима, бих казал даже. Сега при цялото уважение към нашия по-малък партньор, господин Каракачанов, на него се приписва това, че едва ли не той е обединителят. И че той е бил дал тласъка на процеса за обединението на трите партии, а истината е друга. Истината е, че господин Сидеров беше човека, който в една папка, още си спомням, донесе едно писмено предложение, той може да забравя, аз го помня. Точно в един период на много остро така разминаване, или да не кажа конфронтация, но на края някъде беше към есента на 15-та година, той донесе в една папка едно предложение, писмено предложение, с искане за среща за обсъждане на евентуално изграждане на обща политика и обединение на трите партии. Той го направи. Това е истината. Тоест инициативата е била ваша, господин Сидеров. Беше на Волен Сидеров. Това е истината. Да. Между другото, честно правилно господин Симеонов, че го признава. Да. Да, добре. Ако приемем да. Ако приемем господин Сидеров за... Значи, вие сте доказано човекът, който е инициатор на коалиция Обединени патриоти. Ако... Понеже няма точна дата, в която коалицията е развалена, аз приемам за дата развалянето на коалицията момента, в който трите партии се явяват по-отделно на евроизборите. Какво се случва в буквално дни преди евроизбори 2019 година? Къде е Симеонов, къде е Каракачанов и къде е Сидеров? Кой се опитва до последно да запази целостта на коалицията и кой е този, който я разделя? Дайте също изказване на господин Симеонов. Ден преди националния конгрес, мисля, че се казва, какъвто е там термина, на ВМРО, на който господин Сидеров е поканен като официален гост и присъства като такъв, уважава поканата на господин Каракачанов. Симеонов не просто не уважава поканата и отказва да седне до коалиционния си партньор Каракачанов, но дори излиза по медиите със следното изказване. Видео Симеонов Каракачанов. Господин Симеонов казва следното. Конкретно съм заградил. Това е денят след конгреса, извинявайте, не преди, след конгреса. Валери Симеонов, две точки. Писна ми в моноспектакълът на Каракачанов да играем ролята на храст. Думи на, може би, хращето на господин Каракачанов с днешна дата. Господин Симеонов. Къде е господин Сидеров? Господин Сидеров е гост на конгреса на ВМРО. Излиза и открито заявява следното. Вижте Сидеров ВМРО видео. И лидера на братската атака, господин Волен Сидеров. За евроизводите. Разбрахме, че вече има отделни изявления. Аз виждате, че се въздържам от резки и категорични заявления как бихме се явили. Най-лесното е да се разделим. По-трудното е да се явим заедно. Въпросът е, можем ли сега да го направим? От моя гледна точка, като лидер на партия АТАК, аз казвам, че можем. Не е приключила тази възможност. Казвам го с убедеността, че мога да предявя и претенции. Мога да кажа, дайте да се състезем, а защо този, а не онзи? Не, няма да го направя и го заявявам тук най-отговорно на вашия конгрес, че аз няма да имам претенции и ще работя за това да върнем заедно. Да не се ритаме помежду си, това е моя призив. Ако с този призив, с това послание остана на този конгрес, ще бъда доволен и да го чуят и други, да го чуят цяла България, тук са всички медии. Аз съм за единство, аз съм за единно явяване на Обединени патриоти на евроизбор. Както и на следващите. Да. Така, само да кажа, че аплодисментите заглушиха и допълнителната фраза и на евроизборите, и на следващите. Така. Това става на конгреса, който е колко? Дни преди самите евроизбори. На вечерта на този, след този конгрес, аз поканих чуждестранните гости и ръководство на ВМРО на мои разноски да седнат, на вечеря ги поканих, така. И там Каракачанов ми каза, бе, виж сега,
той Валери не иска. И понеже Валери не искал, ние двамата само, ВМРО и Атака, нямало как да стане, защото сме разбивали конструкцията. Представяш ли си? Сега в момента обаче, оказа се, че като е сега вече, в днешно време, значи те двамата срещу Волен могат. Аз тогава не исках, аз бях поканил и Валери Симеонов, разбира се, казах, че това, че Валери не искал или е бил заявил нещо, си казал, ама той доста пъти е казал нещо, пък после си, да, нещо друго е правил, но това беше аргумента на Каракачанов. Той всъщност ми отказа единство, това, което, за което ми ръкопляскаха на неговия конгрес, той след това го зачерпна в частния разговор. Той не излезе да го каже на микрофона, той не излезе да каже, бе, той Волен хубаво предлага единство, ама Валери не иска, по тая причина няма да стане. Не. Той ми го каза на ушенце. Абе сега, нали, знаеш, ма той Валери не ще. Ей, що ме така, то няма как да стане. Той си беше вече намислил да излиза отделно. Той си беше, той беше вече видял как ВМРО може да завземе пространството, патриотичното пространство и да изтласка другите две партии, особено Атака, защото на ФСБ не му е толкова проблем, но Атака му е трън още от години и за него беше фикс идея, казвали са ми негови съратници бивши, как това е фикс идея, Атака да бъде изтласкана, защото винаги го е дразнало това, че ние пробихме, влязохме, имахме самостоятелно присъствие в няколко парламента. Той все не можеше самостоятелно, тъй до ден днешен. Та, тогава, всъщност, това беше подлия номер, подлата игра на Каракачанов. Той привидно говореше, абе да, не е лошо, неговите Искрен Веселинов, да, не е лошо да сме заедно, не е лошо, ама всъщност те направиха така, че да се явимо по-отделно. И това стана просто изключително ясно, след като му каза Каракачанов, директно в лицето, това не може да стане. И се оправда с това, че ми той Валери не иска. А като не иска Валери, явяваме се двамата. Той ако ще да иска, ако поиска, ще поиска. Ако не, все пак имаш по-голям шанс, нали? Още по-сериозно. По-големи възможности. Не. Тоест там решението беше взето. Даже това мое изявление малко така той посрещна вероятно с очудване, защото не очакваше такъв жест. Джентълменски от моя страна. Аз наистина заявих, че нямам никакви претенции да участвам в листа, да водя листа. И това беше пък страха на Джамбазки, защото той една година обясняваше по София как аз ще водя листата и как това е лошо. И това го караше да изтръпва. И обясних им ясно, честно и директно в лицето, че нямам такива намерения, само и само да запазим някое единство. И както ти отбеляза правилно, не само за изборите и за други. Не, те вече бяха решили въпроса. Тъй като той вече беше министър, беше видял възможностите на това, което му дава министерството, и като ресурс, и като клиентела, и като възможност да влияе, защото ти когато държиш на такова мощно, ресурсно министерство като военното, ти виждаш вече как може да се направиш изборите по друг начин. Особено ако имаш подкрепата и на ГЕРБ и ДПС. Не случайно добавяме ДПС, защото без тях избори не стават. Да. Това го знае всеки азбукар в изборната... Особено по махалите. Особено по махалите, където пратихме нашите репортери. Но, където, всякъде, да. Където засвидетелстваха любов. Да. Любов голяма. Господин Сирил, добре. Утре продължавате работата си като общински съветник. Предстоят важни за столицата важни за столицата. Това е много важен сметки. Ден. Ще има сесия, в която ще се разгледа план сметката, която вече Алфа показа моето отношение към нея. Отрицателно, ще гласувам против. Това е план сметка, която предвижда 217 милиона за чистотата на София. От 206-207 миналата година скачат на 217. Без всякаква аргументация, без никакви конкретни мотивации защо точно толкова. И аз ще бъда против. И не само ще бъда против, но ще направя нужното да се осветли какви договори, с кои фирми, защо, как се сключват и има ли корупция в цялата тази история. И още по-важното, господин Сиров, столичани са настръхнали. Искат да вдигат данъците. Другия, как, да. Това, да кажем, че не може да бъде еднолично решение, то трябва да бъде
минато и през Общинския съвет. Вашият глас ексклузивно, зрителите на Алфа сега ще разберат как ще гласува Волен Сидеров като общински съветник по темата увеличение на данъци за коли, прехвърляне отново на МПС-та, както и на... Това не е утре, само да кажем, това не е утре. Но предстои. Предвижда се на 30 декември това гласуване, но темата стои и по тази тема трябва да има според мен мощно обществено недоволство, защото става дума за вдигане на данъци на сигурно няколко стотин хиляди столичани, като колите се класифицират по някаква система, но в тях влизат и тези с газови уредби, т.е. тези, които не замърсяват въздуха. Всъщност предлога отива на кино, защото ти казваш, облагаме тези, които замърсяват въздуха, но облагаш и тези, които не. Абсолютно излишно, абсолютно антинародно отново решение. Не знам кой ги дава на Фандъкова тези съвети, но това го нямаше в нейната предизборна кампания. Тук трябва да отбележим много ясно, защото скоро четох полемики. Дали е имало да... Не, нямаше го. Даже имаше дискусия между Манолова и нея, където се говореше за това, че данъци няма да се вдигат. И сега изведнъж това се поставя и то се поставя точно в така... Забележи само датата. 30 декември. Значи това е... Всеки се е пръснал, новогодишни празници. Да. И тогава точно да се гласува вдигане на данъци. Не само съм против, но ще направим и с възможностите на нашата медия и с обществена подкрепа, ще направим някакви протестни действия срещу това и ще се опитаме да повлияем това решение да не бъде взето, да се оттегли. Да се оттегли и да не се реализира. Волен Сидеров с официален цитат и намерение относно проекта за увеличение на данъците на Столична община. Ще сме категорично против и като партия, и като медия. Очаквайте протестни действия. Благодаря на господин Сидеров за това участие.